Така, мама, какво ще кажеш? Искам да знам как още, да? Да, ето пише. Ти не песка да Айде, да, тя е платена, тази цигара тук на деда. Аз ще си ги изкарам на големи картинки. А вие по-голям формат ми изкарате? А вие тази взехте ли се на? Да. А, ви си взехте тази. Мама, какво се знае? Алекс, значи без става, така ли? Ами, то ние имаме две вече такива. Добре, нищо, Алекс. Алекс, да бе, тя и... Ами, тя Наталия може да иска тази. Тя се е. Ти имаш ли такава? Не, нямате. Ти нямаш такава, аз имам. Чакайте да. На всяка страна от сама аз си я взех. Да. Аз си наех човек да снимаш и изкара снимка. Очаквам до вечера. Вземате ли? Значи, който иска да дойде там. На подседина. Той заведение му седи. Ако не е, не е такива. Чакай, такава ще се спатовете няма. Да, бе. Добре, трябва да се разберем. Като пастора. Кой е филм ли? Пастора. На YouTube после. Пастора. Види? Себастиан такова, че се забул. Бомба. Са ваши. Той във вас е. А? Майка ще дойде от теб. Дай гарка да е рушила. Младоженеца ще дърпа бунката, аз ще дърпам младоженеца. Много кърмазял червино ми сложи. Даже как да прави? Ужас! Аз правя така виж. Значи ти тогава ще станеш Клип. То клипа май най-хубаво ще остане. После като кача. Ами вътре защо никой не снима? Клип. Клип горе. Трябваше да снима. Ама то е. Какво ще ти остане ти само ревиш? Какво ще остане само? вълнението? Знам. Аз ще пробвам като направя развода. С развода не искаш. Вълнение. Ето ви три да мина грима. Нищо и няма. Добре. Това ли беше? Айде да Най-красивото дете. Най-красивото момче. Пак ли? Най-красивото дете. Сега бе. Много добре ще стане. Никой от нас не носи голяма чанта. Да, супер беше. Добре, само трябваше да ви слагам телефон. Отдавам се да квадрат. Еми то няма. Учи ли?
Няма как. Когато се изнасят, идвай. Идвай направо. Моля? Не разбира се, аз се искам да му. Викам на човека. Да, Силвия, нещата са тебе. Браво. Знаеш какво ще направи? Нищо, ади. Вътре хични черпихме бомбони, забравих да вземе. Ади голяма работа. Черпиш уиски до вечера на Ама ние не знаем какво се прави. Дали да плачем, дали да плачем, дали да се радваме. Бомбони месеци трябва. Или благодаря. Нищо ли да ежа на банкета? Пак са призна. Нали ще трябва да исках всичко да е всичко е перфектно. Всичко е перфектно. Всичко е перфектно. Аз единствено само се дразна с телефон, нищо. За квадрат. Тук пък имаш ста. И на снимката направи така стои капак. Пари имаш, виж. Аз този джоб имам пари. Двата джоба имаш. Ти какво е? Трябваше да пинем малко. Капата ли? Дом Периньон ли? Добре, ей. Колко обикновено? Ванетка. Че снимат, а хората. Нищо е. Ходна по Много хубава снимка. Айде да се махна тук, да гледам по-дълго. Айде, гледайте някой да не забравяйте чашка. Застани точно на вратата да влечеш. Кой бе? На конвейера сме били. Там е колата. Тя се приема, не знае за какво. Ема не бе, то е много снимано, навсякъде всичко. Чай да видим. Абсолютно. Следващия граждански бряг. В залата имате, в обраната. Нищо. Нека да има. Алекс, тя тръгва, да.